Откъде дойде жокера? Откъде? Снимаме, нали? Супер! Имаме едно тесте карти. Тук сме с Ерика и с Дари. И някой трябва да си избере карта. Заповядай, Ерика, вземи си една. Искаш така да си избереш? Която искаш, която си харесаш. Добре? Дари, може ли ти да си вземеш една? Може ли всъщност, виж, кажи някъде стоп. Стоп. Добре, ето тази ще е за теб. Не ми я показвай, запомнете си само вие. Обръщам се. Може ли сега Ерика да сложиш твоята? Без да ме. Добре, браво. Ще се обърна малко. Така, добре. Дари, кажи някъде стоп. Стоп. И сложи твоята. Чудесно. Така, поставям в средата, разбърквам картите. Сега ще направя тайното магическо разбъркване. Гледайте. С което изскочи една карта, която беше карта на Дари, нали така? Карта си избрала. Ерика, може ли да штракнеш с пръст, нали имаш магически способности? Штракни. Чудесно и най-отгоре скача. И не! Чакайте, снимайте, за да може. Може ли двете ръце, Ерика, да си дадеш така? Дари и ти двете ръце така. Сега, това е карта на Ерика, аз ще я обърна, ще я сложа ето тук, може да сложиш другата ръка отгоре, а пък Дари, ти да сложиш двете ръце от двете страни на нейните. Добре. Следващата карта, която остана най-отгоре, карта на Дари, която беше жокер, нали така? Да. Взимам този жокер и искам сега да ви покажа нещо много интересно. С едно магическо движение, даже навивам си ръкава, с едно магическо движение, жокера пред очите ви може абракадабра, симсалабим, да се превърне в Откъде дойде жокера? Откъде? Може би трябва по-здраво да стискате войче, ще помага и той другия път. Как му на картата там между вас?